Здравейте ти тогаджи, здравейте Колю Горечи и добре дошли в вечерните новини. Погорбете ти, Адивах им настана дългоочакваният ден, в който се очаква да настане световният мир. Знаеш, днес е последният ден за гласуване от президентските избори в Америка. Тръмп или Харис? Продължаваме оттам, където сме останали, или както обещава Тръмп, ще настане световен мир, в който аз много се съмнявам. Обаче към това ще се върнем по-късно, дай сега да видим как вървят изборите. Знаеш, от седмица насам американците гласуват за свой нов президент, къде по електронен път, къде с писма, къде в урните. Та днес е последният ден. Повечето агенции, които правят допитване до хората, дават 1-2% преднина на Харис. Което си е бая изненадващо, ало. Както и да е, ще поживеем и ще видим. То до вечера ще е ясно горе-долу кой ще е новият президент на света. Опс, на Америка. А вчера кошерт на социалните мрежи беше разбунено от едно изказване на бившия съветник на министра на вътрешните работи на Украина. Антон Герашенко, който хвърли бомбата като каза: бившият руски президент Медведев заплашва Тръмп с убийство. Та след това в социалните мрежи се вдигна голяма тантания. Аз не че симпатизирам на Медведев, даже ми е толкова антипатичен, колкото и самият Зеленски. Но дай да видим какво точно е споделил Медведев в социалната мрежа Хикс, бившата Twitter. Според мен той си е казал точно верни неща по повод дали войната в Украина ще свърши след изборите в САЩ. Та е тук ти споделям какво е писал Медведев в Хикс. Докато Зеленски е на власт в Украина с тези свои планове, никой не може да спре тази война. Нито за ден, нито за седмица, нито за 3 месеца. Нито Харис, нито Тръмп. И тук сега идва изключително точният анализ на Медведев. Колкото и да не го харесвам, човека си е прав. Продължава. Камала е глупава, неопитна и ще се страхува от всички около себе си. Тя ще бъде ръководена изключително лесно от дълбоката държава в Америка, която от своя страна не иска тази война да спре. Вече всички знаем, че американските президенти са безгласни букви. Външната политика, която трябва да води Америка спрямо другите държави, изобщо не се решава от президента там. Така че се е прав, Камала Харис ще е идеалният президент, който най-лесно може да се ръководи от дълбоката държава в Америка или от Пентагона. Медведев продължава. Тръмп от своя страна бръщолеви глупости. Като такива, аз ще спра войната за едно денонощие, а аз имам страхотни отношения с Путин и тем подобни. И действа на своя глава, без да се съобразява с мнението на другите около него. Затова той е неудобен на дълбоката държава в Америка. И винаги, когато направи грешна крачка в външната си политика, на другия ден от Пентагона го поправят. Или той сам излиза с едно обръщение, в което поправя грешката си. Та затова Тръмп не може да спре тази война, нито за ден, нито за три, нито за 3 месеца. А пък ако се опита да го направи, той може да е новият Кенеди на Америка. Та точно това беше написал Медведев в Twitter. Това според мен не е нито заплаха, нито закана за убийство. А това е едно напомнение на един исторически факт. Факт от историята на Америка. Това може да е само предупреждение към Тръмп. Предупреждение, че може да го сполети съдбата на Кенеди. Когато американската дълбока държава, държавата в сянка, убива своят президент, защото иска да промени нещо от системата на Америка. Какво се беше опитал да промени Кенеди? Той беше убит заради това, че искаше да премахне долара. Искаше най-накрая американският народ да си има своя собствена валута, а не да ползва доларите, които печатат ония 12 банки, които съставляват Федералният резерв на Америка. Така нареченият Федерален резерв, който сам по себе си въобще не е никакъв резерв. Та Кенеди искаше вече американците да си имат свои пари. И беше напечатал такива истински американски долари. Обаче това вече е тема на друг разговор. Ако ти е интересно и любопитно, може да направим едно специално видео за доларите. Чии пари са, кой ги печата и защо беше убит Кенеди. Та тук бившият руски президент Медведев се е напълно прав. Ако Тръмп бъде избран за президент и се опита да спре тази война, той като нищо може да последва съдбата на Кенеди. В един такъв сценарий и развой на събитията, поне за мен няма да има нищо изненадващо. Както се казваше в един американски сериал Twin Peaks, совите не са това, което са. И американската система не е това, което е. Не е това, което се показва. Иначе, ако Тръмп бъде избран за президент на Америка, той има два начина, два шанса за спиране на войната. И то чрез заплахи. Първият начин е да заплаши Зеленски, че ще спре подкрепата и помощта за него, ако не седне на масата с Путин. Вторият начин е да заплаши Путин, че ще отрои помощта за Украина и че ще започне една още по-мащабна финансова война срещу Русия. Макар че много не ми се вярва вторият вариант да проработи. Иначе Зеленски си е техен човек. Спирай войната, спирай, давай. Както ти казах, не Тръмп ще реши кога ще е краят на тази война. А ако не ми вярваш, ще поживеем и ще видим след изборните резултати тази вечер. Ако Тръмп спечели, той беше обещал да спре войната за един ден. Камон, сцената е твоя, хайде баки. А на вас, живи, здрави и до нови срещи.